Ало? Ала съм малко съм при тебе. Дани, ама то е 10 часа, къде след малко си при мене? Аз съм за опиене. Много добро, просто се разтегна. Взел си пиене. Добре, аре след колко време ще дойдеш? И около 15 минути съм при тебе. Добре, аре чакам те. Аре. Аре де. Уф. Аре бе, какво направи той? Къде си? Абоната е изключен или извън обхват. Шегуваш ли се? Дани, какво правиш, бе? Аз се чаках, ти какво правиш с асансьора? Ама дай бе, чакай ти, какво правиш в асансьора? Добре, така че да се гледам къде е. Това не. Какво се донеса? Ей, любиме ми! Това е първото такова видео, което качваме и то е за нещо като мини историка и се надявам наистина да ви харесва. Напишете мнението си в коментарите и кажете дали наистина ви харесва, за да може да качваме по-често такива видеа. Също така може да видите новото ми видео в YouTube, което го качих вчера и то е за това какво правят хората преди началото на лятото. И отново ви благодаря, че го гледахте и до скоро!